Искате ли да откриете изпитан подход към механизма на развитие на хроничните заболявания и съществуващата зависимост между тях и храненето? Оздравителна зона е книга с система за оздравително хранене, чрез която ще имате възможност да контролирате хормоните и изявата на ключови гени, а така и да поддържате добро здравословно състояние, възможно най-дълго. На страниците и ще откриете защо хроничното възпаление води до наднормено тегло, болести и по-бързо стареене, как състоянието наречено зона може да оптимизира оздравителната реакция. И защо оздравителната реакция може радикално да промени медицината. Първата част на книгата започва с кратък преглед на зоната. Защо е важно да живеете и прибивавате в това физиологично състояние и как да го постигнете. Втора част описва в детайли кое съставлява оздравителната реакция и как предизвиканото от хранителните навици възпаление се е превърнало в движеща сила за много здравословните проблеми в живота ви. След това са посочени причините, поради които трябва да се използва системата за оздравително в зоната за разрешаване на проблеми и постигане на добро здраве. И накрая е изложено виждането на автора Бари Сиърс за бъдещето на медицината и мястото на оздравителната система, зоната в него. Оздравителна зона е книга, посветена на естествения оздравителен процес, която ще ви разкрие система, способна да въздейства успешно на всеки тип хронично заболяване.